Непосредствено преди старта на зимния сезон 2011-2012, вече наложените от години тъмни пива на Каменица, Шуменско, Ариана и Столично подготвят своите комуникации. В същото време Загорка също има намерение да увеличи консуматорите си чрез създаване на зимно предложение. Но ако създаде поредната тъмна бира, би стартирала от последна позиция, без особени изгледи да измести наложените брандове. Загорка влиза последна в битката, но изненадвайки всички. В своите 100 години история, Загорка за първи път създава напълно нов за категорията продукт, предизвикателство, провокация и доза риск, но и тест, който затвърждава позицията и поведението на лидер. С новия си продукт, Загорка практически създава категорията Near to Beer през зимния сезон. Подход, който по дързостта си не отстъпва на характера на самия продукт. Загорка резерва не прилича на нищо, което сте опитвали досега. Тя е нова рецепта не само за България, но и въобще за бирения пазар по света. Кой би я опитал? Тези, които през студените месеци търсят уюта и топлината в традиционни напитки като ракия и червено вино. Млади, активни мъже и жени, които не са класическите пиячи на бира, но обичат да изпробват нови преживявания и вкусове. Целта ни беше да лансираме Загорка резерва, достигайки използвахме уникалното продуктово предложение, съчетание на плътността и класическия горчив вкус на Загорка с елегантността на червеното вино в един премиум продукт и представихме Загорка резерва като лимитирана серия с ексклузивен вкус, който потребителите имат възможност да пробват само сега, сезон 2011 година. Така провокирахме хората да я очакват, да говорят за нея и буквално да жадуват да я опитат, защото Загорка резерва вече никога няма да е същата. Как го направихме? Емоция, настроение, откритие. Загорка резерва 2011. Лимитирана серия, която можете да опитате само този зимен сезон. Загорка. Българска бира на световно ниво. За съжаление, продуктът беше лимитирана серия. И все пак, ако обичате предизвикателствата, очаквайте резерва 2012.